Отборът на Левски направи първа тренировка за новата седмица след драматичен успех с 2 на 1 над Ботев Пловдив в неделя. Стражът Пламен или вече тренира наравно с останалите вратари на сините? Както известно, по време на лятната подготовка националът щупи крака си и претърпя операция. В последните седмици Илиев излизаше на терена, за да тича, да прави упражнения с топка и да помпа мускули във фитнеса. След като Стефан Кунчев бе натирен, сините останаха с двама вратари – Кристиан Наумовски и Александър Любенов. Феновете с нетърпение очакват завръщането на Пламен Илиев под рамката на вратата. Новият нападател, който чакат на Герена за заместник на Валерий Божинов, не се появи на тренировката. В същото време Божинов мина задължителните медицински тестове в Уест Хем, а по-късно проведе и първата си тренировка с английския тим. Очаква се в следващите дни сам Алардайс да вземе решение относно Божинов, който може да получи договор с тима от Висшата лига на Англия.